Преди да започнем цялостно лечение, по принцип на един пациент, ние винаги започваме с правилната диагностика и планиране. Това включва първо да се направи дигитален проект на бъдещата нова усмивка на пациента. От една страна той ще се види как ще изглежда в края на лечението, от друга страна ние ще планираме правилните естетични и функционални параметри, така че да се получи една стабилна захапка и, разбира се, като резултат естествена усмивка. Скоро даже имахме такъв случай. Няколко неуспешни опита за възстановяване на усмивката, включително и в чужби направени. И в крайна сметка пациентката имаше избор между различни форми на зъбите, които тя си хареса, за да може. Даже имаше така малко странно, едните зъби казва искам да съм от единия дизайн, другите от другия, но така или иначе това ни позволява да сме доста гъвкави, да подадем тази информация към зъботехниците, които вече да я детайлизират и да стане идеална усмивката. Да, това противоречи на добрите медицински практики тогава. Имало е такива случаи. Например, младо момиче с красиви предни зъби, при които трябва да доминират централните резци. И тя казва, много са ми дълги предните зъби, искам да ми ги изпилите, да ми ги скъсите, да ги направите като страничните резци. Това нещо не е допустимо, здрави зъби да се изпиляват. Опитваме се да я разубедим, разбира се. Тя, ако е решила, ще намери някой зъболекар, който да ги скъси, но ние не го правим това нещо. С качеството не правим никакви компромиси. Това е нещо, на което изключително много държим и не можем да си затворим очите, ако видим, че нещо не е наред, да продължим работата. Подбрали сме възможно най-високо качествените материали, импланти, включително дори зъботехници, с които да работим, защото, както казах, ние държим изключително много на качеството. Имплантите са много важни за нас, защото за да можем да гарантираме доживотна гаранция да дадем на пациента, това е нещо изключително важно, защото имплантните марки на пазара в момента са над 200. Изборът е огромен, но не всички могат да гарантират качество. Зъботехниците, с които работим, са ни дясната ръка, така че ние на тях разчитаме изключително много. Работим с зъботехници от България и от чужбина. Според мен това, което е основното, недобра информираност на пациентите. В крайна сметка пациентите не получават достатъчно добра информация, включително от клиниките, за съжаление, от зъболекарите. Когато една клиника не може да се справи в даден случай, нормално е да каже, аз съм до тук, отидете еди къде си, свършете по този начин работата и така. За съжаление, това не се случва много често, просто и това идва отново, се връщаме на темата работата на парче. Защото, влизайки в една клиника, да, ти тук имаш примерно един кариес или един зъб, аз ще го оправя, другите неща, ама това, че примерно след няколко години те ще се разрушат и ще имаш големи проблеми, сега не са сегашен проблем, нали? Да, ама този проблем виси. Идва деня, в който човек стига до трудни решения. Последните 2 месеца имахме случаи на пациенти, които са лекувани преди това, с изтриване на зъбите, имат да са лекувани. Направено е цялостно лечение, при което пациентите идват с изпочупени масово зъби, захапката им е на 2-3 зъба, буквално не могат да се хранят. Разместена е цялата захапка, ставите имат болки в тях и ние трябва да започнем да преправим всичко от начало. Ако нищо не беше пипано още от самото начало, щеше да ни е много по-лесно. Добре е професионално да се ходи редовно на редовни прегледи и почиствания. Защото вкъщи човек, колкото и да се старае, може да пропуска някакви детайли в почистването. Другото е, разбира се, използването на правилни четки и пасти. Ние обучаваме пациентите си какви точно четки да използват, защото те са различни понякога според случая на пациента, неговите специфични зъби, венци и така нататък, колко трупа зъбен камък. Разбира се, използването на средства, които са за ежедневно почистване, конци за зъби, води за уста, орални душове. Това са все средства, които помагат за една добра хигиена в устата. За съжаление, наблюдаваме случаи, в които има такава генетика, например пародонтоза, развиваща се при млади пациенти, често е наследствена.
голям брой развиващи се кариеси, казваме им кариес, нерезистентност със зъби. За съжаление, тези неща са наследствени до някъде.